Инженер Ценков, образованието на територията на община Видин показва високи резултати, което се вижда от националното външно оценяване. В тази връзка, каква ще бъде вашата политика в качеството ви на кмет през следващия мандат? Едно от постиженията, с които най-много се гордея, е разкриването на филиала на Русенският университет в град Видин. Така се сбъдна една многогодишна мечта на нас, видинчани, да имаме висше учебно заведение. Открит диалог. Това постижение, което направихме с разкриването на филиала на Русенският университет, беше един открит диалог между местната власт, държавната власт и академичното ръководство на Русенският университет. Именно такъв открит диалог се получи в моят мандат между местната власт и представителите на образователните институции, директорите на училища и директорите на детски градини. Събирахме се веднъж месечно, а понякога и повече и по-често, когато имаше необходимост. Обсъждахме въпросите за решаване и намирахме удачните решения. Така оптимизирахме мрежата на детските градини, като не отпадна нито една детска градина и не беше съкратен нито един учител. Във връзка с приемането на Закона за предучилищното и училищното образование, възможности за развитието на образованието в дадена община във връзка с необходимите специалисти за бизнеса. Именно такъв диалог и такава връзка трябва да осъществим между местния бизнес, образователната система с инициативата и под ръководството на местната власт. Ние модернизирахме образователната инфраструктура, като реализирахме проекти за подобряване на учебната база в едни от големите училища в община Видин, Цар Симеон Велики и математическата гимназия Екзарх Антим I, като за Екзарх Антим I осигурихме и допълнителни средства за учебно оборудване. Изградихме съвременни физкултурни салони, защото предназначението на образованието е освен образование и добро здраве и развиването на спорта и израстването на нашите деца, а то се постига чрез спортуване в физкултурните салони. Търсене на механизми и възможности за изграждане на модерни физкултурни салони в училищата на територията на община Видин, където няма такива. И имаме такива училища и това е една от посоките, в която се развиваме. Видин, университетски град, възможност за разкриване и на други структури на висши учебни заведения с други кадри. Например, медицински кадри, които в последствие да продължат своята реализация като работа в нашата многопрофилна болница. Ето как ще решим един въпрос с образованието и в последствие с подобряване на качеството на здравеопазването. Така че ще завърша още веднъж един активен и явен диалог между местната власт и образователната система с представителите на образователните институции. Ще намерим подходящи решения и ще надграждаме развитието на образованието.